път. Ей това видео. Така. Чакайте малко. Така. София. София. Право. Познай. Квартал Изток. Това е домът на семейство Костови. 35-годишната цигуларка по образование Мария Костова живее тук заедно със своя съпруг Димитър. Човек, тя ги обича. Брат, това е да си имаш жена цигуларка, обучава ти децата, брат. Въпреки че е завършила музикалната академия, тя работи в кол-център, защото мечтата й да се отдаде на музиката е заменена от грижите за двете й дъщери Христина и Ралица. Родих Христина още докато бях студентка. Браво! Не вярвахме, че си ги родила ти, брат. Не вярвахме. Тък му поотрасна, тогава се появи Раличка. Много обичам децата си, но така отлетя мечтата ми да ходя по концерти. Отлетя е така като птичка. Сега работя в кол-център и тази работа не ми е много при сърце, но знам, че в живота идеални варианти няма. И докато Мария се грижи за децата и за семейния уют, Димитър развива успешна малка фирма за софтуерни продукти. Много често се прибирам изморен. От работа фирмата ми гълта доста част от времето, почти цялата енергия, но пък като се прибера вкъщи и като видя Ралица и Хриси и ми се усмихнат, тогава наистина разбирам защо го правя и знам, че си заслужава. Смисъл? Преди месец Мария получава голяма сума пари от продажбата на земи, наследени от починалите й родители. С Димитър решават да запазят една част от парите в банка за обучението на двете си дъщери. По-голямата част от наследството Костови използват, за да си купят мечтаното собствено жилище. Животът им върви. В новия дом цари разбирателство и по всичко изглежда, че съдбата е на тяхна страна. Не си играй с хляба. Много съм щастлива, тъй като вече не живеем под наем на квартира, а имаме свой собствен дом. За нашето семейство всяко от децата ни има своя стая. Един ден, точно преди семейството да се събере на масата за вечеря, се случва нещо, което разтърсва из основи подредения им живот. Какво скарват се и късат снимката? Ралица открива в ученическата раница на по-голямата си сестра Христина картичка, чието съдържание е шокиращо. Искам да свиря на голото ти тяло. Очаквам с нетърпение. Човек. И тия деца на колко са, брат? Следващия ни час по музика. Не ме карай да чакам дълго. Чат? Какво се случва? Какви са тия работи, брат? Вей. Направо съм бесен. Поудях като видях това нещо в раницата на 13 годишната ми дъщеря. На 13 пише такива работи, брат. Какви работи стават, брат? Какъв е това? Това е недопустимо. Откъде на къде пък и ще очаква с нетърпение следващия час. Направо съм бесен. Мога да иска да учи, не знам. След като прочита шокиращия текст в картичката, Димитър е бесен и търси обяснение от 13-годишната си дъщеря Христина, без да изпоменава какво точно пише вътре. Какво? Как значи не знам? Кой е Росен? Какво, тате? Тати, Росен е учителя по музика. Какво? Какво? Брат, очаквах да е някакво гадже, примерно, брат. Дете е на 12-13, колкото не е, брат. Не учителя, сигурно е на 50, брат. Учителя по музика? Защо викате така? Как защо? Защо викате? Погледни. Това нещо е в чантата на дъщеря ти. Чаната на дъщеря? Да, в раницата й. Добре, не да викаш. Какъв е този? Баща ми направо изперкал, изобщо не разбирам за какво става дума. Не знам какво пише на тази картичка още. Да, не се прави Христина. Или Христина, не знам се това, брат. По-малко знам какво прави в моята раница. Да. Сега, брат, сигурно ще кажеш, че не е. Това станала някаква грешка. Каква грешка, бе, Мария? Успокой се, бе, човек. Как да се успокоя? Това нещо е в раницата на детето ми, как може да включително и по допусне, че музика. това нещо може да е адресирано към нея? Станала А какво тогава ще прави тук вътре в раницата? На чат на майката не й се вярва, брат. Не знам защо Димитър толкова много се разпали. Разбирам го, че виждайки тази картичка се е ядосал, обаче само дето оплаши детето. Ясно е, че това е някакъв...
Само детето оплаши детето. И я пак искам да го чуя. Виждайки тази картичка, се е ядосал, обаче само дето оплаши дете. И разбирам го, че виждайки тази картичка, се е ядосал, обаче само дето оплаши детето. И ясно е, че това е някаква грешка. Травмираш децата, престани и така. Стига си. Това видео. нещо няма да го става така. Виж, ще взема Не. тази картичка. И какво ще направиш толкова, брат? Ще отидеш при господина и ще кажеш, не ми закачай дъщерята, я речал, брат. И той ще продължи да е такова. Няма... Сутринта, успокой се, ще отида в училище, ще говоря с човека и ще стане Мария, ясно защо какво си толкова стана. спокойна? Ма Очудваш ме. защо да не бъда спокойна? Как може да си мислиш, че нашата 13-годишна дъщеря, която е изрядна ученичка, винаги има прекрасно поведение? Да, как точно, мислиш, че защото това нашата... може? Какво прекрасно поведение, брат, тя не знае на коя планета се намира. На Юпитер или на Марс. прекрасна дъщеря е на 13 години. Именно. И в нейната чанта има някаква безумна картичка от учител и по музика. Мария, не мога да разбера това спокойствие, откъде го изкара, как така направо още повече ме кара да поудявам. Това Стига, нещо Даните. няма да го остава така. Няма да... Пак питам, брат, какво ще направиш? Какво? Аз ти остава казвам, така. утре ще отида, ще занеса, ще му покажа. Няма да ходиш никъде. Аз ще се погрижа за това. Аз ще отида утре. Аз, ти и Христина отиваме Я кажи, рабе. при учителя по музика. Хайде да Ще го вечеряме, съда. стига. Преди това ще му разбия фасона. Уоу. Брат, ти като му разбиеш фасона, тебе ще се терел. На този. Откъде на къде някакъв идиот и то И то не разбирам, що ще се съди, брат. Просто отиваш, говориш с него и аз не знам какво да прави, брат. учител ще пише такива картички на дъщеричката Ама чакай, той може да не ги е писал. Тя може да ги е писала. ми. Не знам, направо утре ще го съсипа. В крайна сметка семейството сяда около масата на вечеря. Нещата уж са същите, но само привидно. Тази вечер на масата се е настанил един невидим, но и нежелан гост. Мале колко е нагласено, мале. Учителят по музика Росен Петков. На следващата сутрин Димитър е твърдо решен да поиска обяснение от учителя на Христина. Опитите на Мария да го успокои и да го накара да остави тази работа на нея са безуспешни. Димитър, Мария и дъщеря им Христина отиват, за да се срещнат с преподавателя по музика Росен Петков. Няма го. Ето. Покрил се. Защо мислиш, че се покрил? Как защо? Разбрава, че тази картичка ще стигне до Ама нас. да, разбира Не се, може че да това седи е на детето. разбрала. Как точно, брат, за тях ще се сети? Брат, нямам думи, човек. Това и Стига, бе, се е Митко. покрил. Няма го. Това е твой сценарий в Няма главата ти. сценарий. Как ще ми обясниш? Брат, то целият клип е сценарий, какво очаквате? Тогава, че го няма. Ами има хиляди причини. Може да е болен, може да е отпуска. Ще е болен. Да, точно в този ден, брат, ще е болен. Аз ще го разболея него. Тихо. Брат, той вече е разболен, ако е разболен. Да слуш аз. Няма тихо. Това е училище. Моля те. Не може така. Правим впечатление, защо са сами в цялото училище? Искаш всички да разберат ли? Нека да разберат. Кое? Всички, нека да разберат, защото Че е учител станала имат. грешка, най-вероятно. Защото учител имат. Нека да си вземат необходимите мерки. Брат, тази жената, що лъска така, бе, брат, все едно е огледал. И да го вълнат от работа, да го съдят. Все едно е хиперплотната. Какво трябва всичко да се направи? По-спокойно, Не моля може ти се. по-спокойно. Как Къде да е не тогава, може? бе? Къде е? Как къде? Някъде е човека, стига. Някъде Стига ще бил. разбереме какво е станало. Каква топ прическа за училище, само като класна е, брат. Но само се успокой, моля Не мога ти да се. бъда спокоен след това нещо. Миличка, имаш тест, така че успех ти желая, влизай в час Ма какъв тест те са сами в цялото училище, бе, брат? да не закъснеш. Няма да ходи никъде. И каква какво Тук ще това, седи до- брат? Абитюрент. Не Тате, я разбираме малко какво се- по-спокойно. От Да, малката напълно. вчера крещиш, не стига, че не знам за какво става дума, че сега ще закъснее за По-добре да теста. не знаеш, тате. Значи ще закъснее за теста, ще им пишат двойка и после теб ще обвинявам. Баща ми. Да, малката, брат. Се тая. Е ужасен. Прави тук някакви циркове, а майка ми Кой те го гледал като ужасен? обяснява, че картичката била по погрешка в моята раница. Дори не знам какво пише на отвратителната глупава картичка. То, това ден, един ден не ти дадоха да
Виж ли? А, Ама то по принцип ти трябва да знаеш. не съм виновна, аз само ме излага тука. Бутона си не съзнавам, че е тръгнал. Как те излагат, вие сте сами, бе, брат. Мираш. Директора, докато Абе, защо то скандал го снимат въобще, брат? Толкова си личи, че е нагласено, брат. не разбера какво Ма се не случва, не слушай. ме интересува. Не Митко, мога моля, повече. Виж ги, брат, виж ги. Те са... Така. разбирам, че си мога. ядосан. Стига, моля те, тихичко. Не мога тихо, нека да По-тихо, разберат. по-спокойно, всичко ще се реши. Всичко да се чува, Най-вероятно да се е види, да грешка, се знае. стига. Няма Тихо. каква грешка, бе, Не Мария? дей Грешка така. с учителка по музика с 13 години. Това колко етажа училище е, бе, брат. Годишната ми дъщеря грешка. Тихо. Каква грешка? Виж какви неща говориш. Какви да говоря? Ти какво искаш всичките и съученици да разберат и да й се подиграват? Нека да разберат, казах. Ама как? Нека да разберат, нека да Не те ли е говорят, грижа нека тя да- как ще Я кажи, бе. се почувства? Не ме Моля те. интересува. Димитър е силно афектиран и настоява за незабавен разговор с управата на училището. Афектиран, брат. След като опитите на Мария да го разубеди се провалят, тя му признава, че има обяснение за картичката и го моли да поговорят в близко заведение. Какво е обяснението, брат? Учителя... Майката харесва учителя, брат, и защитава. Озадаченият Димитър се съгласява. Явно Мария знае нещо. През цялото време се държеше малко странно. Ами знае я. Според тебе знае ли? Явно този учител по някакъв начин нещо или знае за него, или... Хора, в коментарите пишете според вас дали знае или не знае. Имате 10 секунди. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Според вас знае или не знае? Пишете. Нямам идея. Не знам какво става. След като Мария успява да убеди Димитър да си тръгнат, двамата отиват в заведение близо до училището. Това, което Мария ще разкрие след минути, Брат, той дори да не иска да си тръгне, какво ще прави в това училище, брат? Няма никой. на Димитър е още по Те как знаят, че това е кабинетът по музика на то учителя по Шокиращо. музика? Добре, виж картичката, която намери. Чат, аз ви казах, че знае нещо. Аз мислех, че знае. Знае, аз ви казах. Тази картичка от Росен, всъщност Росен, Тя дори го знае, бе, брат, е за кой мен. е. за теб. Чат. Това не го очаквах вече. Да. Какво значи за теб? Мале, ако са женени, ще иска развод. Мале, мъжът ще иска. После, Анна Бас. Добре, пак гласувайте. Дали ще иска развод, то мъжа? Ще иска ли? Според мен ще скъсат и... Абе, то ще побесне като цяло. Значи, че е за мен. То- Успокой се. Виж, успокой се Чакай сега. малко. Моля За те. теб, Моля те, успокой. Той, Влюбил ли се? Какво се случва? любовник е, в смисъл. Тя не проумява, брат. Тормози ли ви Съжалявам, че нещо? стана Какво Какво съжаляваш, той ти е написан, не ти на него? става? Съжалявам, че стана така, Митко. Не съм предполагала, че ще стане така. Моля те. Как стана, Мария? Кажи ми. Ами той е любовник, сигурно, от музика. Брат, много ми е интересно на колко години е. Какво значи стана? Това, което се случи, не съм го планирала, просто така се случи. Съжалявам. Ма какво значи за теб картичката? Обясни ми. Имаме връзка. Имаш връзка. Я? Картичката. Обясни ми. Имаме връзка. Имате връзка, брат. Fucking Jesus. Имаш връзка Да, съжалявам. с учителя по музика на децата. Съжалявам, не исках да Какво съжаляваш, бе, брат? Какво съжаляваш, брат? Защо? Стая, брат. стане така. Разбираш ли? Как не си искала да стане така? Не си искала, брат, да види писмото ли? И защо е на детето раницата? А как си искала Просто да стане, Мария? аз цена семейството си. Просто Как го влюбих се цениш? какво да... Как цениш